Правителството не пита и не търси помощта на евродепутатите, включително и в области, в които може да му помогне. Изключвам темата за Шенген и за Козлодуй, в която ние общо взето на собствена инициатива работихме и постигнахме най-малко. Ще ви дам само 2-3 примера. Първият пример е с искането на министър Трайчо Трайков за още 450 милиона евро компенсация за Козлодуй. От сега ще ви кажа, че по начина, по който го е поискал, няма да ги получи. И ако преди това се беше обадил, беше потърсил съдействие, беше потърсил съвет, сигурно щяхме да предложим доста по-успешни начини. Втори пример. Вчера чувам, че министър Плевнелиев заявява 3 милиарда и 300 милиона желание на България да ползва от регионалните фондове през следващия период до 2014 година. Също няма да ги получим по начина, по който ги искаме. Високомерието на правителството, общо взето те са решили, че около каквото си пожелаят, това се случва в Европейския съюз, за съжаление ще доведе до доста лоши позиции на страната ни в бъдеще.